И най-вече за бата Емо, за неговото семейство. За неговото семейство, нека да са живи и здрави. Китара. От Емо за всички негови приятели специално. За Данчо, за Танер. И най-вече за бата Сезгин, който превзе цяла Македония. За македонеца. Прекрасен си, татко, на твоите деца. Прекрасен си, татко, дори на твоите братя. Моля те, Емо, дай ми сили ти. Моля те, Господи, ти помогни. Прекрасен си, татко, на твоите деца. Прекрасен си, татко, дори на твоите братя. Моля те, Емо, дай ми сили ти. Моля те, Господи, ти помогни. Богати сте вие, с богати души. Богати сте вие, в Нови пазар има пари. Моля те, Господи, дай им сили ти. Моля те, Господи, ти помогни. Богати сте вие, с богати души. Богати сте вие, имате пари. Моля те, Господи, дай им сили ти. Моля те, Господи, ти помогни. За Сезгин няма криза. Чуй ме, Емо, разбери. Чуй ме, Танере. Чуй ме, Жоре. Чуй ме, ти разбери. За Сезгин македонеца. За македонеца Сезгин няма криза. Чуй ме, прала, разбери. Чуй ме, Сезгин, разбери. Ти сърцето ми влени. Ница беде, Студио ни Бога. ТВ. Много вагоне прекара на този свят с фактури и ДДС-та. Преживявах мени. Ница беде, ни Бога. Много вагоне Сезгин прекара на този свят без фактури и ДДС-та. Преживявах мени. Яша Ради! Специално за бата Сезгин, за Емо, за бата Жоро Брадата. Няма милиони
няма закони, всичко товарим в тези вагони. Няма закони, няма милиони, всички товарим в тези вагони. Македония, Македония, те направи се сги много богат. Македония, а да не говорим за Албания, стана голям тарика. Македония, Македония, те направи независимо богат. Македония, Македония, стана се сгин голям тарика. Teşekkür ederim.